Джого, мини епизоди. Епизод 7. Миналото. Щом имам право на едно желание, то е нищо от това, когато ти се появи за втори път, да не се е случвало. Какво става? Пожелах си нищо от това, когато той се появи за втори път, да не се е случвало. И този човек бях извънземно, но ако ме удари, ще ставам човек. Много силно. Ако ме порави нож в сърцето. Не. Добре, твоето желание е заповед за мен. Какво става? Съвета ми. Тя изчезна. И всичко става в пясък. Не, ние потъваме. Искате това да не ви се случвало. Аз ще си остана човек. И ще го помните, но няма да се е случило. Но ще го помните. Gianna boy. Тогава. Продължение. Фугито ти изчезна, yes! Дали Фугито ще се завърне или не, ще разберете в някой от епизодите.